Дами и господа, Ръшък и Мортър, най-добрата компания на света. Курвите от нас се страхуват, майките им по нас плодуват. Господари на село Лозен, където живота е луксозен. О, млади юнаци, какви сте големи тапанци. О, млади юнаци, с колко големи патланци. Благодарим им от все сърце, че от травестите ни пазят те. Айде нашите! Баско, бубаско им влиза рязко. Немски нацист е казано накратко. На Германия бъдещ император, бие се срещу циганите като гладиатор. Десния е господин Козарски, известен в селото, със своите бицари е познат в делото. Но 0-10 продава зоб, всичко соп, само Йони топ. Известен със своите лапи, Мечо ще преследва в твоите кошмари. Мечо хибернира, стане ли зима, издържа на ступ като затрима. Млади юнаци, какви сте големи тапаци. О, млади юнаци, с колко големи патлаци. Благодарим им от все сърце, че от травестите ни пазят те. Айде нашите! Магическа прачка той притежава, Хари Потър се назовава. Зимата е рок на дървата, с брадвата ще ти разкаже играта. Сътиранчия със своя роден, но мързела му е голям проблем. Мангалите наред убива, труповете им в гардероба укрива. Млади юнаци, какви сте големи тапанци.